Добър ден на всички вибоксери и ютубери. Аз съм Lazy Punch и днес ще играем Happy Wheels. Ето е играта, така започваме с първо ниво. Ще съм дядката. Това ми е най-забавен. Как си бяха контролите? Това мисля, че... да, ето. Нитро! Уху! Ох! Това май не беше много добре. Айде бе. Назаде. Абе, рестарт левел. Останах без крак. Ох, не бях. Аз съм много слаб на тая игра. Предно салто без изчупа нищо. Фак. Всеки път тук умирам. Да дадем 5 звезди на това ниво. Ох. Станах без глава. Кефете сте, деца. Така, тръгваме. Тук няма пуснало нитро. И... Пам. Ох. Дядката вече е официално инвалид. Малко хумор ще трябва на този клип. Ох. Да си смениме чарактера. Може би той ще е по-подходящ за това ниво. И давай. Така, това ниво съм го играл. Айде, имаме си втори инвалид без крак. Мисля, след малко си махни втория крак. Стига да не си махна главата, съм доволен. Забележете, изглежда се едно си прибутвам крака. Някак странно е. Чие! Ес, бахнах го. Не! Често забавно е. What do you know? С любимето ми. Не падай. Този клип май ще стане доста дълъг. Докато мина първо ниво. Не ми убивай детето. Не. Защо моето дете вече не се е хванало? Детето ми официално умря. Ето го. Остатъка от него. We believe we can fly. Май трябва да мина това ниво с дядката. Опа.
че той има нитро. И така, мисля, докато минат това тъпо ниво, да пусна, да си послушате малко приятен дъбстеп или не, няма да ви пускам музика, обаче на другия клип и искам да видя коментари за музика, т.е. докато снимам клипа да пусна някаква музика, да не ме слушате постоянно какво говоря или какво не говоря. Ма! Така че, моля, предлагайте песни, ма да не са някакви пълни цигански неща. Listen to me. Сега Speed Bridge. Да видим какво е това. Това ли трябваше? Вече детето няма да ми пречи. Останах без една ръка. Яко! Не. Нанизах си кода, вижте. Така. Вижте тия гаври, бебата. Добре, ще трябваше да засядам. Боже. Това ниво може да не го мина. Мисля да прескочим направо на трето. Така, мисля скоро да направя един лайвстрим, след като разбера как се прави първо. Ще попитам Фростман. Той знае. Все пак оцелях. Ес! Да. Успях да мина нивото. Минавам трето ниво и това е края на първи епизод. Прес Z. Бля. Явно не успях да се запаза. Баш мен ли трябваше да ме наниже? За какво трябва да стане? Искам да видя какво ще стане. Май се презареди. Кораб, майка. Ти дева. Прес Z. Молят, не дей, молят, не. Някак го нанизаха в газа. Успях да мина и това ниво. Така, това е краят на първи епизод. Дано ви е харесало. Очаквайте втори епизод.